Му придаваме важност на тази част. Моля те се. Ние нямаме съмнение, че на предстоящият за гласуване вод на недоверие правителството за шести път ще получи подкрепа и вотът на недоверие няма да бъде успешен. Независимо от това, за нас решенията на Народното събрание имат смисъл тогава, когато изразяват волята на суверена. Не случайно са казали римляните Vox Populi, Vox Dei. В тази връзка ви уведомявам, че преди гласуването на вота на доверие, днес правителството подава оставка. Благодаря ви. Господин Желязков, с тази оставка и с този жест рискувате ли политическа нестабилност и редица избори? Снимата.